Щом едно нещо е постигнато, гледаш в следващата посока. Какво ще кажеш в свое оправдание? Какви са тези чудовищни резултати? Аз съм дълбоко критичен към себе си човек. Един ден просто ме уведомиха, че съм номинирана. В един момент достигнах до таван, в който просто нямаше на къде повече да се развивам. Има и хора, и продукти и услуги, които имат прекалено голям шум около себе си, без този шум да носи някаква конкретна стойност. Ако мога да определя родителството с една дума, бих казала смисъл. То е и най-страшното, и най-хубавото нещо в живота на човек. Не възпитавайте детето. То така или иначе ще заприлича на вас. Възпитавайте себе си. Здравейте! Това е 9-тия час. Видеороман с реални хора. Героят в днешния епизод е човек, който много лесно може да бъде представен през призмата на неговите успехи, награди, професионални постижения. Но на мен ми се ще да направим един по-друг вид разказ за него. Не да се фиксираме единствено и само върху неговите постижения, а по-скоро върху това какъв човек е станал. Какво е оставил в миналото си, какво е взел и може би какво пък възнамерява да предаде напред. Изключително ми е приятно да посрещна в нашето студио Деница Нешева Ценова. Благодаря много за това прекрасно представяне. Много ми е драго да съм тук днес. И на мен, Деница, и на нас много ни е драго да посрещнем такава очарователна дама. Благодаря. И голям специалист. Да, благодаря. Да, така, аз не обичам много така да се хваля като специалист, но по-скоро да кажем добър. Все пак да кажем две думи. Ти си маркетолог. Точно така, да. Всъщност, я по-добре ти кажи. Представи си с няколко думи. Точно така. Аз се занимавам с дигитален маркетинг вече 6-7 години. Също така съм омъжена и имам едно дете. Идвам от малко населено място, казва се село Климентово в Великотърновска област, но живея в София от вече около 11-12 години. Накратко това е. По време на разговора ще се вгледаме в някои от тези неща, които сега спомена. Да, аз анонсирах, че по-скоро ми се ще да насочим разговора към човека Деница, но позволи ми да споделя и с нашите зрители. Извадил съм си 3 твои награди, 3 постижения, които си признавам, че мен ме впечатлиха. Благодаря. Чета точно. Добре. 2025 година. Победител в класацията Топ 100 таланти на България на Career Show. 2023 година. Най-добър млад дигитален маркетолог на България в конкурса Digital Stars, категория маркетинг, социалните медии. Тук няма да не влизам в подробности, но искам само да отбележа. 1850% увеличение на ангажираността в дадена социална медия. Просто този процент много ме впечатли. 1850%. Да. И последната награда. 2022 година най-добър млад дигитален маркетолог на България в конкурса Digital Stars, категория маркетингова стратегия и бизнес развитие. 2000% увеличение на конверсия и така нататък. Да, точно така. Какво ще кажеш в свое оправдание? Какви са тези чудовищни резултати? В интерес на истината, тези резултати възлизат на правилна стратегия, правилно позициониране и намиране, в конкретния случай за социалните мрежи, намиране на подходящо съдържание, с което да се ангажира тази аудитория на компанията, на този конкретен бизнес. Относно 2002 година, когато се повиши с 2000% броят на конверсиите на уебсайта, е поради това, че ние направихме... Тогава работех с една американска компания. Тя се казва Dynadom и всъщност е доста голям лидер на пазара в производството и построяването на големи заграждения, които са прибиращи се, отварящи се и затварящи се. Те покриват стадиони, големи олимпийски басейни и така нататък. Всъщност ние направихме с моята компания, в частност аз, когато работех предимно
по проекта. Направихме реновация на уебсайта. До този момент техния уебсайт не генерираше запитвания за подобни проекти. От тогава, откакто стартира новия уебсайт с съответните подобрения, 2000% ръст на запитванията и в последствие, разбира се, продължихме да надграждаме тези резултати. Първото топ 100 за миналата година. Топ 100 за миналата година. Това вероятно е много престижно. Аз, според мен, поправи ме ако бъркам, но за мен твоята сфера, маркетинга, мисля, че е много гъсто населена. Тоест има доста голяма конкуренция, така си мисля аз. Точно така. Наистина и заради това аз също бях изключително изненадана, когато един ден просто ме уведомиха, че съм номинирана за възможността да бъде гласувано за мен, за този, то не е точно даже конкурс, по-скоро като техен проект. Всяка година те отличават определени личности, които са в различна област. Може да бъде бизнес, може да бъде консултантска, IT, дейност, маркетинг естествено и други, като се отличават 100 най-видни такива експерта в съответната област. Това се случва чрез номинации от публиката, абсолютно анонимни, при които се гласува и хората, явно някой е решил да гласува за мен и така в последствие преминах на следващия етап към финалист и след което към победител. Един от тези топ 100. Изяснихме наградите. Да. Сега точно в този момент, когато така хубаво описа твоите постижения, на мен ми се ще да сменим, тъй да се каже, малко по-рязко ракурса към тебе. Добре. Хайде да си спомним за една от най-известните и любими, особено на момичетата, говорящи лисици в световната литература и нейните афористични слова, които звучат така. Най-важното е невидимо за очите. Много хубаво. Разбира се, това е лисицата от Малкия принц на Екзюпери. От тук нататък нека да се насочим към невидимото и най-важното свързано с теб. И в работата, и зад самата деница. Кое е това невидимо, което нито журито, дето ти е връчвало наградата, нито зрителите, които са ръкопляскали, вероятно, знаят за теб и за това, което се крие зад тези постижения? Доста добър въпрос. Трудно ми е да отговоря точно за едно, ако трябва да кажа едно нещо, може би това, което не знаете, че всъщност аз съм дълбоко критичен към себе си човек, който никога не е доволен от това, което е постигнал. Преди време бях чула някаква реплика, когато скочиш 1,20, слагаш летвата на 1,25. Защото вече си го скочил, това е 1,20. Няма смисъл да продължаваш да правиш едно и също нещо. Може би това е своеобразна метафора на философията, която и аз изповядвам. Щом едно нещо е постигнато, гледаш в следващата посока, поставяш следващата цел, иначе би рискувал да останеш в застой и да циклиш на едно място. А пък на мен така отвътре ми идва да търся нови и нови предизвикателства. Често започвам да се занимавам с дори няколко неща едновременно. През последните месеци също така се получиха нещата. И защото просто искам все повече и повече от себе си, имам високи изисквания към себе си и така това понякога може да бъде доста изтощаващо. Но пък от друга страна ми носи по-точно удовлетвореност също. Много смесени такива биполярни чувства, но да. Да, ти каза, че си поставяш, така дигаш летвата след всеки опит, но от друга страна спомена, че от 6-7 години си в тази сфера. Да. Това не е Бог знае колко голям опит, да го кажем. Така е. Означава ли това, че за маркетинга, за това, с което ти се занимаваш, има значение не само познанията и опита, но вероятно и някакъв талант, който човек трябва да има? Всъщност, много си прав. Годините като опит, като бройка нямат почти никакво значение. Те не измерват резултати и не могат да покажат експертиза.
Всъщност това, което прави експертизата е опита с разнообразните проекти. Аз работех в една компания, в която абсолютно сама менажираха всичко относно маркетинга, цялостната маркетинг стратегия, абсолютно от А до Я. Много комплексна позиция. Но в един момент достигнах до таван, в който просто нямаше на къде повече да се развивам, а пък усещах, че има доста неща, чисто професионално, които не съм дори имала досег с тях. И затова смених компанията и в момента мога да кажа, че имам възможно най-разнообразният опит на света, тъй като работя в момента съм като личен ментор на бизнеси, малки бизнеси, предимно онлайн магазини, понякога и бизнеси с услуги, като им помагам в това те сами да разбират по-добре как работи бизнеса, как работи маркетинга, как да използват различните инструменти, най-вече промяната на мисленето им. Като това са от разнообразни сектори бизнеси, с различни казуси идват при мен всеки ден. По 3-4 срещи на ден с различни такива собственици имам и всеки си има своите въпроси, всеки дърпа в своята насока, в нещата, които го интересуват и в общи линии така. Това доста богат опит трупа. От кога и как се породи пък интересът ти към маркетинга? Породи се, когато бях в отпуск по майчинство. В общи линии, преди това се занимавах с подбор на персонал. Провеждах интервюта, които в последствие да назначаваме кадри в съответната компания. Излезнах в отпуск по майчинство и си дадох сметка, че един ден, живот и здраве, когато детето тръгне на детска градина, то доста ще отсъства поради боледуване. Знаем децата така как има един израз градинския супол, който е една константа в ежедневието на майките. Тогава все още дори не беше настъпил COVID и т.е. нямаше толкова възможности за дистанционна работа. А на мен ми се искаше да работя от вкъщи, дистанционно. Защото моят съпруг работеше дистанционно и виждах колко е хубаво, колко е удобно, а и на мен, честно казвам, ще ми бъде изключително полезно, за да не отсъствам от работния процес, в случай, че се наложи да си остана вкъщи с детето. И тогава видях един курс по дигитален маркетинг, който реших да запиша, да видя дали ще ми хареса, тъй като прецених, че в маркетинга би имало повече възможности за дистанционна работа. И взе, че ми хареса. Хареса ми изобщо философията на маркетинга. Освен това, маркетинга е нещо, което го има навсякъде около нас, в ежедневието ни. Няма бизнес, който да не се нуждае от маркетинг под една или друга форма. И всъщност така се породи интереса и стартира моята кариера в сферата на дигиталния маркетинг. Носи ли ти удовлетворение? Може би излишен въпрос. Абсолютно смятам, че съм намерила своето призвание. Тъй като наистина всичко, което правим ми е изключително интересно и комуникацията с хора също е, нали, в този ред на мисли е много така полезна в умението ми да изграждам комуникативните си умения, в умението да разбирам хората, тъй като много интересно е, че всъщност ние хората още от малки използваме думички, обаче рядко им придаваме тази стойност, която искаме да дадем и често когато пораснем, се случва двама възрастни да си говорят и да не се разбират, въпреки че използват едни и същи думички. Умението да разбираш останалите хора и да се изразиш така, че ти да бъдеш разбран е нещо дори още малко по-дълбоко. Мога да го насоча в сферата на психологията. Психологията е и тясно свързана и с маркетинга, тъй като психологията има психологични проучвания, които се използват в маркетинга с цел по-големи успехи. Така че определено да, носи ми много голяма удовлетвореност. Ти спомена, че при теб в момента имаш разнообразни фирми, които се обръщат към теб. Mm-hmm. Ти им помагаш с реализацията, вероятно, на техните услуги и продукти, нали така? Да, точно така. Искам да те попитам, ето нещо, което мен ми е занимавало акъла. Не ти ли се струва, нямаш ли това впечатление, че в днешния свят, колкото си по-шумен,
разбирай го общо и като шумно присъствие в мрежата, ако щеш, толкова си по-успешен. Независимо от това, че може да има други продукти и услуги, които да са по-качествени и по-стойностни. Има ли такова нещо или на мен така ми се струва? И забележи, не само като продукти и услуги, ами ако щеш и като човек, и като хора. Да, и като личности. Абсолютно съм съгласна. Има и хора, и продукти и услуги, които имат прекалено голям шум около себе си, без този шум да носи някаква конкретна стойност. В интерес на истината, хората в днешно време сме пренаситени от информация. Пускаш телевизора, влизаш в интернет, гледаш социалните мрежи, излизаш навън. От всякъде те бомбардират с всякаква информация и хората в последните години започнахме да си изграждаме едни такива защитни механизми, в които да се отсява тази информация и не се обръща вече толкова внимание просто на хаоса или на шумното. И все повече наблюдавам и като резултати, всъщност хората обръщат внимание на стойността, която им се дава, и ако чуят нещо, в което те могат да се препознаят. Всъщност, даже едно от нещата, които аз много, даже ежедневно, ежечасно съветвам хората, с които работя, е да използват различна комуникация и да използват различни послания, за да могат да достигнат до различна аудитория и по този начин да могат тези хора да се припознаят в проблемите, които твоя продукт решава или твоята услуга решава. И всъщност това е именно ключа за успеха. Не толкова шума, а стойностния умерен шум към правилната аудитория, ако мога така да се изразя. Ти тръгваш от едно село Климентово. Да. Климентово, много хубаво име. Това ми се вижда много любопитно. От Климентово, след това дойде в София или мина през някой друг град? Не, директно в София. Как беше, значи, този преход? Знаеш, че моментите на преход за човека са особено важни и показателни. Прехода от Климентово в София. Как беше в Климентово, как понесе големия град? Аз, за щастие, всъщност дойдох в София по любов, така че и за щастие имах човек, на който мога да разчитам тук. Докато се установя, докато намеря работа, и като финансова, и като емоционална подкрепа най-вече. Друго е, когато човек напълно сам дойде. Естествено, моят съпруг сега, тогава все още бяхме просто гаджета, но се преместих да живея при него и всъщност така, за мен това беше една идея малко по-лесно, но естествено винаги си го има това, динамиката е различна, менталитетът е различен в голяма степен. Дори, тъй като в Велико Търново, така, счита се, че се говори най-правилно, но всъщност и там има диалект, малко по-меко се говори. И аз, когато дойдох в София, се опитах да изчистя този диалект, защото в крайна сметка работя с хора. Нали, не е много готино да имаш диалект. И хората те възприемат по друг начин. И като се прибера на село, типът на каква се правиш, как ми говориш по-софийски. И така усещах едно неразбиране, защо се налага да се променят хората. Аз не се срамувам от корените си, с огромна гордост заявявам, че съм израснала на село. Водила съм селски начин на живот, ходила съм по нивите, занимавала съм се с земеделие, като дете естествено. Играла съм си с кокошките на двора. В общи линии селски живот. Много приятен, много свободен, да го кажа. Но все пак усещам и тогава усещах и сега продължавам да разбирам нуждата от това човек в крайна сметка да се променя и да се надгражда. Според ситуацията и според нещата, които му се случват. И дори това да е локация също така. Така че със сигурност е имало някакви предизвикателства. Те бяха толкова отделна, че може би някои съм ги забравила. Една от тях със сигурност е била безпаричието. Имаше един период от време, в който се чудихме как да съберем пари, за да си купим собствено жилище, така че
В последствие дори за кратко се пренесохме обратно да живеем с съпруга ми. Тогава вече се беше родила и дъщеря ми на село, за да може да спестяваме от наем, за да може да спестим пари, за да си купим собствено жилище. Така че, може би това е едно от най-така предизвикателните неща. От днешна гледна точка, как оценяваш това? Да, това е действително трудност, финансово притеснение и така нататък. Но от днешна гледна точка не мислиш ли, че това по някакъв начин има и нещо хубаво сякаш? Дали е съдействало за едно сплотяване между вас? Определено, да. Истинските изпитанията всъщност са тези, които правят една връзка още по-устойчива. Определено да. Дори и като индивиди е допринесло за развитието на всеки един от нас. Хората, които преминават през някакви определени трудности, сега не съм водила най-трудния живот на света, но все пак са били някакви трудности и сме се справили двамата с моя съпруг. Като цяло смятам, че те изграждат и личността, и разбира се, и изграждат и семейните отношения. Доста хора имат голям страх, голямо притеснение от такъв тип проблеми, т.е. да се изправят срещу такъв тип проблеми, а пък вероятно и всеки от нас знае за някаква история, където подобен вид проблеми не са заздравявали една връзка, а са съдействали тя по-скоро да се разпадне. Вероятно това е пак до човека, до личността, до индивида и до това той самия как се справя с трудностите и предизвикателствата. Има хора, на които им е много трудно да преработват подобни ситуации. Често хората изпадат и в роля на жертва на обстоятелствата. Обвиняват всички останали, но не и себе си, и не обичат да поемат отговорност за своето действие или бездействие. Така че това със сигурност е нещо, което е много важно, за да може да има някакъв прогрес напред. Ти си щастлив човек, богат човек, защото да извървиш такъв път, тази траектория е много интересна. От малка на полето, с кокошките, както казваш, до града. Днешни деца, особено в града, нямат идея какво значи селски двор и животни и така нататък, което дъщеря ми, извинявай, нали, че те прекъсвам, но дъщеря ми беше впечатлена, когато я заведахме в двора и дядо и баба и започнаха да й вадят морковчета от градината. Тя, как става тази работа? Или пък картофките, или други, нали, такива зеленчуци, когато отиде да събира яйцата на кокошките от курника. Да. Беше изключително така интересно преживяване за нея. Тя до сега ги вижда тези неща в супермаркета. За нея е много интересно и определено съвсем различно преживяване. Може ли да кажеш какво си донесла в града с тебе от село? Уважението към останалите хора. На село хората имат много близки взаимоотношения. Или поне там, където съм отрасла аз. И уважение и към по-възрастните, и към хората като цяло. И същевременно съм си донесла смирението от това, че няма значение откъде идваш. Важно е какво имаш ти като цели, какво правиш, за да ги постигнеш тези цели. Дори, даже не е чак толкова важно дали си постигнал крайната цел, но е важно старанието, важно е да не се спираш при някакви трудности, които преживяваш, просто да продължаваш напред и да даваш най-доброто от себе си. Чак сега си давам сметка за нещо, което преди малко спомена. Преди години, когато сте имали затруднения и когато сте се върнали на село, когато се е родила дъщеря ти, да. Сега си давам сметка, че тогава на теб сякаш са ти се струпали две предизвикателства. Не по-малко сериозни едно от друго. Едното е това, за което говорихме, финансовото, но другото е свързано с майчинството. Защото майчинството е известно, че особено пък за хора, които са така целенасочени като теб, които имат някаква амбиция за реализация, за професионална реализация, майчинството мисля, че голямо изпитание. Как беше при теб?
Изпитание, точно така. От една страна, моето изпитание проистича от там, че за съжаление ние, нали, в последствие, като се върнахме в София, не сме имали възможност да разчитаме на баби и дядовци, които да ни помагат, така че в общи линии, както казах и преди, аз и съпруга сме си хората, които си помагаме взаимно и разчитаме единствено и само на себе си. От друга страна, да, естествено, най-прекрасното нещо, което може да направи един човек, една жена, за мен, според мен, е да отгледа дете, да го възпита и да му предаде любов, която само една майка и един баща може да предаде. И с тях това дете да израсне като наистина любящ човек. И той самия да обича, но и да обича и себе си, което е много важно. Но определено, да, особено втората година, когато станаха и по-малко парите от майчинството, в един момент спряха, защото аз навлизах вече в трета година, тъй като детето не беше прието в детска градина. Знаете как са нещата в София с детските градини и яслите. Наложи се да я запишем в последствие на частна ясла, което идва с съответната сума пари, както разходи месечни. Допреди този момент наистина ми беше така, чувствах се буквално зациклила. Все едно нищо не правя. Вероятно много майки могат да се препознаят точно в тези чувства. И точно и това беше една от причините да стартирам с курсовете по дигитален маркетинг. Поне, нали, да усещам, че правя нещо, има някакво развитие в мисловната ми дейност, освен по цял ден да слушаме, примерно, за кравата Лола или някоя друга детска песен. Твърде често майки, които са и работещи, имат проблем с чувство за вина. Вина към работата си от една страна, вина към детето си, пък дали не го пренебрегват. И става едно разкъсване. При теб как беше и как се справи с това? Защото ми се струва, че е много драматична като ситуация. Може да бъде наистина много драматична. Вината винаги я има. Във всяко едно отношение, не само в отношението работа или дори каквото и да е. Дори може човек да постъпи по някакъв начин и да реагира по някакъв начин и после да се чувства виновен. Защо е постъпил така сега спрямо детето? Можело е да реагира по друг начин. Почват се едни чувства за вина, вечерно време, особено когато човек остане насаме със себе си, смисляйте си. На мен това, което ми помогна, беше работата от вкъщи. Факта, че все пак аз мога да бъда там физически. Да, тя докато беше по-малка не можеше много да разбере, че аз всъщност съм на работа и не е добре да ме прекъсва. И фактически, когато имам много ангажименти, имам неща, които трябва да свърша, тя трудно може да разбере защо в момента ни обръщам внимание. За щастие в този случай, в такива случаи пък се намесваше баща й, за да може да й обърне внимание на това, което тя иска, защото тя си има потребности, дете на 2-3 годинки, 4, абсолютно естествено. Винаги го има това чувство за вина, и до ден днешен го има това чувство за вина, но може би една идея по-малко от хората, които действително ходят в 8 часа в офис и просто те наистина нямат дори и за малко възможност да обърнат внимание на детето, ако то иска. Докато аз съм имала възможност да се взема кратка почивка, да свършим нещо, да си поиграя за 10-15 минути с нея. Тоест това не е бил най-същественото сякаш предизвикателство. Тогава кое е било? По-скоро предизвикателството от това, че тя, когато иска нещо, идва и ги настоява да се свърши това нещо, да й обърна внимание. Понякога на баща й също има много работа. Понякога той трябва да излезе, защото има друго нещо, някакъв друг ангажимент ми се е случвало да остана насаме с нея. И тогава вече идва много голямо предизвикателство, че просто тя не може да разбере, че аз в момента съм супер заета. Но детето вече е голямо и много добре разбира. Изобщо като цяло в момента тя си се занимава сама и абсолютно адекватно осъзнава, че аз съм на работа и не ме закача. Когато вече имам свободна минута, тя знае кога може да дойде. Дори в един момент си измислихме с нея система,
кога може да идва при мен и кога не. Бях и нарисувала 3 кръгчета, едно червено, едно зелено, едно жълто, както светофара. Да. Когато е жълто, по-скоро може и да пробва да ме закачи, но нали, може и да не обърна внимание. Ако е червено, със сигурност не трябва да ме закача, защото в момента е напечена ситуацията. Когато е зелено, естествено има зелена светлина, да идва при мен, да си говори с мен, да иска каквото и да иска там нейните си неща, няма проблем. Ако ме питаш дали сработи тази система, не съвсем. Защото тя махаше червеното и слагаше зеленото, но това е все пак поне някакъв опит от моя страна. И типично детска реакция. Да. И типично детска реакция, естествено, да. Много хубав преход се получи, някакси естествен, от майчинството към възпитанието и към родителството, към което усещам, че ти сякаш имаш някаква предразположеност, така някакси вълнувате тази тема. Добре, почнахме с това възпитание, с това светофарче, което си измислила. Как те промени? Защото майчинството е едно, родителство и възпитание, детето отраства, започва да расте и да има по-голяма нужда, по-големи потребности. Как това ти се отрази на теб? А и вероятно и продължава да ти се отразява. Като цяло ме направи още по-тревожна, отколкото съм. Винаги казах още в началото на разговора, че аз съм много критична към себе си. И когато кажа, че съм критична към себе си, то не става само въпрос в професионално отношение, но и в личен план. В взаимоотношенията ми с хората и особено най-важните ми хора. Така че винаги съм така критична към това, което правя. Сега направих ли правилния избор? Казах ли го по правилния начин? Да не остава някаква травма от детството в нея, с която тя да порасне, което е неизбежно. Просто, стремейки се да избягаме на нашето поколение, милениалите, от травмите, които ние сме имали като деца, заради просто типовете, разликите в родителството, по-точно в упражняването на родителство. Ние просто не, че няма да оставим травми в децата си, по-скоро ще оставим различни травми. Ще видим какво ще се оплакват на психолозите след 20 години. Нашите деца, но ме направи доста по-жалостива и състрадателна към други хора и най-вече към деца. Много тревожна в отношенията си и невероятно щастлива същевременно. Просто, пак казвам, някакво биполярно усещане и чувства и емоции са в мен, при което усещам смисъл. Това, ако мога да определя родителството с една дума, бих казала смисъл. То е и най-страшното, и най-хубавото нещо в живота на човек. В отношение на родителството, сякаш има две такива различни, в известна степен полярни разбирания за това, по отношение на вниманието, което трябва да се оказва на детето. За едни родители, те изцяло на 100% каквото поиска, дава се. Други пък някакви си слагат, сякаш може би по-консервативно настроени, да речем така да ги определим. Не бива чак да е така. Какво е твоето разбиране, защото това е много деликатен въпрос? Аз винаги съм казвала, че крайностите не са хубаво нещо. Трябва да се търси някакъв баланс. В днешно време родителите, особено тези, които отглеждаме децата си сами, ние се чувстваме големи огризения и вина за това, че децата нямат никакво друго забавление, няма с никой друг, който да си играят. Вкъщи, примерно, сме вали, не можем да излезем навън в парка, не може да се види с приятелчета и се започва айде мамо сега това да правим, айде тате така да направим. На тебе не ти се занимава, защото те мързи. На мен не ми се занимава, но понякога правиш неща, защото в крайна сметка това дете има нужда от интеракция. Не може просто да стои пред телевизора или на телефона, или като цяло да е пред някакво устройство. Въпреки че това се случва. Сега, няма как, неизбежно е. Защото пък иначе, ако стоим много пред тези устройства, пак чувстваш вина, че си го зарязал детето. Но пък понякога се налага, защото трябва да се свърши някаква работа. Много е трудно
но въпреки всичко аз понякога се абстрахирам от тази вина и нарочно я оставам сама да си намира занимания. Особено ако ми каже, скучно ми е. Това ми е най-хубавото нещо да го чуя, защото казвам чудесно. Човек, който не знае какво да прави, на него му е скучно. Намери с какво да се занимаваш. Може да правиш, тя обича да си прави крафтове, да си прави някакви неща от хартийка, лепи си, рисува и така нататък. Може да си подредиш стаята, може да прочетеш книжка. Нали? Даваме няколко различни варианта, при което естествено срещам съпротивление в нея, но след като види, че няма да стане по нейната, започва да се занимава с себе си и си изобретява някакви неща, които, честно казано, ме впечатляват. Тя си прави игрички, цели. Вчера беше направила плейграунд в тези детските в моловете, дето ги има. С билети, с игри, с пари, с щандове за наградките после. Ходихме да си играем. Тия парички сега ще ми ги дадеш да си заредиш картата, да си пуснеш играта. Като си изиграеш играта, дават ти билетчета и така. Цялото това нещо тя си го беше направила из цялата стая. Естествено, пълен хаос и творчески. Но аз бях изключително горда заради това, че тя самостоятелно се ангажирала, освен че нейното въображение е работило в този момент, тя си намерила с какво да се занимава и на нея не е било скучно. И така че баланс е необходимо да има. По-скоро баланс, но по-скоро към център и леко към традиционното. Т.е. не си се така да се каже, да й угаждаш за всичко. По-скоро да, може би докато беше по-малка, нали, говоря за 2-3 годишна, 4, може би повече съм си играла с нея, просто защото самото дете е в такава възраст. Особено пък като по-малко, 1-2 годишно. Колкото по-голяма става, толкова се опитвам да изградя самостоятелност в нея. Защото вярвам, че ще й бъде полезна в последствие. Самостоятелността, да, увереността. Как я изграждаш? По същия начин. Когато я оставям да свърши нещо самостоятелно и дори да направи някаква беля. Вчера разля чашата си с мляко върху мен и в лекото и всичко, тя се разплака, защото и стана жал, че си разляла млякото. Какво да направя? Не го е направила нарочно, че сама си стопли млякото с помощта на баща си, нали, сложи си там какао и така нататък. Така, оставям я да си свърши нещата сама. А самата увереност от друга страна, освен самостоятелността, винаги насочвам на така въпросите към нея, към това как тя се чувства. Например, когато ми донесе някаква картинка или нещо е направила красиво и тя, мамо, виж, какво мислиш за това? И аз казвам, ти как се чувстваш по отношение на тази картинка? Понякога ми казвам, много е хубава, аз смятам, че добре, нали, съм я направила. Някой пък каза, добре, обаче е тук нещо, нали, не съм направила както трябва, можеше по-добре. И аз казвам, супер, поправи си го така, както искаш, ти да бъде, нали. И целта на всъщност на това да насочвам въпроса към нея е да не търси одобрението винаги на хората, а да търси своето лично одобрение и то дори не само за крайния резултат, а за самия път, който е преминала. Често я поздравявам за старанието, което е положила, за усилието, което е положила да направи картинката или играта в плейграунда. Не толкова за крайния резултат. Той не е чак толкова важен, защото човек може да си има някаква цел и да не успява да я постигне от първия път, нито от втория, нито от третия път. Това обаче не трябва да означава, че ще трябва да спре, да се опитва. Когато тя рисува картинка, която ни харесва, следващия път да не нарисува някоя, която да е по-добра и следващия път да е още по-добра. Но това да бъде нейно лично усещане, а не да търси одобрението на хората около нея, тъй като не може да постигне човек 100% одобрение от обкръжаващата среда. Да, това е трудна задача, напълно те разбирам. Тя действително е много трудна. Ти се опитваш да я направиш по-малко зависима,
от мнението на другите. От оценката им, От оценката на другите, да. мнението. Оценката е едно и също на другите, защото по някакъв начин човек бива контролиран по този начин. Да кажем и, че това е в основата на конформизма. Да, това си е трудна задача. Със сигурност. Любопитно ми е, ти си родител от сравнително скоро време и сега може да погледнеш вече по друг начин, когато ти си била дете и отношението на твоите родители към теб. Можеш ли, имаш ли някаква идея, какво си запазила съзнателно от това, което ти си получила като възпитание и отношение и тъй да се каже го прилагаш върху твоето дете, а пък би било любопитно и неща, които считаш, които мислиш, че вече не са актуални, които не бива да се продължават. Със сигурност аз като дете съм била отгледана с много любов и винаги съм я усещала, нали, като и по време на детството ми и в последствие, когато вече съм възрастен човек и си давам оценка за това как са се държали родителите ми с мен. Имала съм и подкрепата и на майка ми и на баща ми във всяко едно отношение. Били са стриктни също така в доста други отношения, което го намирам за съвсем разумно. Към онзи момент виждам причините, поради които са постъпвали по определен начин. Дори тогава да не ми е харесвало или дори сега да смятам, че не е било нужно, поради една или друга причина, мое лично мнение, аз знам, че те са го направили от съображения, които са били с цел възможно най-доброто решение, което те могат да вземат. Имала съм и продължавам всъщност да са ми живи и здрави, много добри отношения с тях, с баща ми също, нали, за момиченцата е много важно това нещо и така изградили сме си в времето взаимовръзка с доверие. Аз никога не съм имала повече симпатии или да кажа аз повече обичам един от двамата си родители. Те винаги са ми били еднакви. И до ден днешен, когато имам нещо, което искам да споделя, нещо актуално, важно, нещо да се похваля или пък да се оплача, нали, и за това често им се обаждам, търся и двамата, защото и двамата са ми еднакво важни. Но това, което със сигурност съм си взела, е безрезервната любов, която и двамата са ми давали. Мисля, че си взела най-важното, защото едно дете, когато то е ясно, когато то не усеща любовта, от която той има нужда да усеща, много лоши резултати следват. Абсолютно. Много лоши. Да. След това и то не може да обича и да даде и така нататък. Точно. Но и в този смисъл казвам, че сякаш си взела есенцията. Най-важното нещо. Да, в крайна сметка и аз така смятам, че това е най-важното. И говорейки си за родителство и за възпитание, сега, точно тук следва нашата изненада към теб. Не знам дали знаеш, но във всеки брой, ние към всеки наш герой, съобразено с неговата нагласа, ценности, имаме една изненада. В какво се състои тя? В това, че ще видиш едно изображение. То не е случайно, а то е генерирано, разбира се, от AI, но то изобразява по негов си начин някаква известна мисъл, сентенция. Ето, това седя пред цялото време, пред теб. Да. Ето сега това изображение, на какво ти прилича, какво подозираш, че иска да каже AI-а? Аз го забелязах още в началото и си помислих колко хубаво е подбрано, като сама за себе си помислих, че може би това е... Не мога да се сетя коя е сентенцията, която в момента трябва да репрезентира. Няма значение, търсиме дали успял да предаде смисъла. Да, но това, което мисля, че изобразява като смисъл е нашето малко аз и нашето пораснало аз и това, че всъщност във всеки един възрастен човек живее детето, което е било някога. Това е богатството,
Просто демонстрираш богатството на човешкото въображение и изкуството, доколкото това може да се нарече изкуство, за всеки да претворява благодарение на своя опит и така багаж по различен начин. Да, това абсолютно би могло да бъде и този прочит. Но всъщност мисълта, която AI е претворил по този начин, е малко по-различно. Става дума за една английска поговорка, която казва следното. Не възпитавайте детето. Да. То така или иначе ще заприлича на вас. Да. Възпитавайте себе си. И тук, виж как така с този ключ... Това Виждам какво... Помислих си, че може да е нещо подобно, но първата ми асоциация беше с това, което казах в началото. И съм напълно съгласна. Емоционалната интелигентност на детето стартира с тази на родителя му. И всъщност възпитанието на детето стартира с това на родителят. Така че в този ред на мисли, смятам, че е много хубава сентенцията и изключително подходяща. Виждам тази книжка, която си донесла. Кажи ни за какво става дума. Да, тя точно се е свързана с емоционалната интелигентност, с нещата, с които до момента си говорихме, като ценности в родителството. Роди се тази идея много спонтанно, докато четях една книга как да отгледаш дете с висок коефициент на интелигентност. И в нея прочетох така един абзац, в който се казваше, че децата, които преживяват някакви тревожности или някакви такива етапи от живота си, в които имат нужда от съдействие, може да бъде някакво преживяване тежко. Може да е смяна на детска градина, може да е тормоз в училище, може да е развод на родители, различни варианти има. Но децата така най-добре преживяват емоциите своите емоции чрез приказките. Когато четат или им е четено приказка, те съпреживяват емоциите и изобщо нещата, които се случват на главния герой, като по някакъв начин ги асоциират със себе си, но този начин не е застрашаващ за тях в реалната им среда. И така по този начин много благоприятно им въздействат за изграждането на по-голяма увереност в себе си, да се справят с емоциите, да ги разбират тези емоции. И всъщност това беше основната идея на тази книжка, която е съвсем скорошна и съвсем така от около месец някъде вече напечатана, която е авторска и е с цел. Ще да кажа, ти много скромно. Ти си е писала книгата. Да, и илюстрациите също не съм ги рисувала аз. Те са генерирани също с изкуствен интелект. Да, изглежда доста... Но идеята е да са нежни и балансирани, като всъщност Ния и облака на чувствата е история, в която на главния герой Ния и се случват някакви преживявания, а до нея се появява едно облаче, което започва да се променя в зависимост от емоциите, които тя изпитва. Тоест, когато е тъжна, то става тъмно, сиво, започват да капат дъждовни капки от него. Когато е щастлива, е бяло, пухкаво, леко. Когато е засрамена, става голямо и червено и иска да се скрие, обаче то е толкова голямо, че не може да се скрие, голям срам. И когато, например, прегръща майка си или споделя с майка си своите чувства и става меко, розово, пухкаво, с сърчица, т.е. репрезентира нейните чувства и емоции. Като крайната цел на тази книжка е децата да могат да разпознават емоциите, които преживяват и да могат да им дадат някакъв облик. Но също така и тъй като често децата имаме деца, които са по-тревожни, затворени в себе си и често не споделят с родителите си. Тази книжка стимулира именно споделянето с възрастен, на който вярват.
в случая е майката, но това може да бъде бащата, бабата, дядото, друг, по-голяма сестра или брат, няма значение, някой друг възрастен, на който те вярват. И целта е да се изгради здравословна връзка и доверие между детето и този възрастен, с който когато споделя, му става по-хубаво, получава съвети как да бъде по-уверено и да отстоява себе си и да се справя с трудностите, макар и понякога трябва да се справи само, защото не винаги можем да бъдем до децата и да свършим работата вместо тях. А и не трябва винаги да го правим. Чудесно. Значи още едно невидимо излезе наяве от тебе. Маркетолога, писател. Да, така се получи, да, който така стана и автор, писател, създател, издател на книжки, изобщо в общи линии много неща. Всъщност тази книжка идва веднага с безплатен PDF, с допълнителни 10 въпроса, които са свързани с самата история и родителите да могат да зададат веднага на децата си с цел по-добро разбиране на сюжета и осмисленето му по-точно. Тоест, тя не е само поучителна история, тя е приказка, през която децата да могат да преработват умението си да разбират емоциите си. Но освен това, в момента работя по работна книжка, която е свързана с допълнителни упражнения, пак е свързана с облачето и с ния, изобщо всичко свързано с самата приказка, с цел отново работа по разбирането и приемането на чувствата, защото в крайна сметка понякога ние можем да сме тъжни и тревожни и това да не ни харесва, но е естествено чувство, което всички ние изпитваме и е редно да го приемем и трябва да го приемем или да се справим с него по някакъв начин. Също ще подготвя, още не съм започнала, но и това го имам като идея, за книжка за оцветяване, която да е с сходни илюстрации, но да може да се оцветява от децата, за да се занимават, тъй като оцветяването, изобщо рисуването е изключително важно умение и развива много креативността в децата. И не на последно място работя по книга, която е за родителите, която е съвкупност от мои лични мнения, преживявания и познания, които имам в следствие на четене на различни типа литература, както и иззета от литература, която е на подобна тема. И тя отново ще бъде свързана с това как да се действа. Още няма заглавие, но в общи линии ще бъде свързана с това как да се отглеждат добри хора. Това всъщност е книжка, а и следващите имам предвид, книжки помагала, сякаш както ги наричат. Защото спомена, че ще има и оцветяване, т.е. нещата са много тясно. Не е просто една история но по някакъв начин искаш да превърнеш историята в някакъв вид, да се трансформира в някакъв вид умения. Точно така. И самоосъзнаване. Точно така, да. Как да отговорим на тези наши зрители, които биха попитали, откъде може да си вземем тази книжка? Имам собствен уебсайт, на който могат да си я закупят. Казва се mybigfeelings.eu. Като оттам той в момента е само една книжка, така че биха могли да си я вземат оттам. От около една седмица-две съм пуснала реклами и в общи линии имам продажби на книжката. Има хора, които са я прочели, дали са ми обратна връзка. И разбира се, на мен ми топля сърцето, когато видя, че всъщност на децата действително им харесва. Като лайт мотив, може би бих искала да кажа за това, че за мен е много така хубаво и важно да растем. Не, аз съм вече пораснала, но децата да растат и ние да живеем в едно общество от добри хора, разбиращи хора, малко по-толерантни хора, ако мога да дам такъв призив. Наскоро се върнахме от Египет с моя съпруг, бях и детето, всъщност ходихме на екскурзия по повод нейния рожден ден. Решихме да не организираме тази година в детско клубче рожден ден, по-скоро да я заведем някъде, където на нея ще останат красиви спомени, пък и на нас също, разбира се. И всъщност това, което ми направи впечатление е в отношението, което тези хора
които са доста бедни в Египет. Не знам дали си запознат, но средната заплата в Кайро е $150. Хората са приветливи, слънчеви, любезни и всъщност, нали, тъй като и в последно време, и в последните 30 години в България често се чува това, че ние сме беден народ, това много ни е направило затворени, озлобени и така нататък, аз смятам, че няма нищо общо с финансовото състояние. По-скоро е възпитанието, менталитета и личното усещане на човек. Хората са там приятни, забавни и не всички го правят за бакшиш, защото някои го правят и за това. Но има хора, които са на такава позиция, която няма как да им дадеш бакшиш, не е прието да им дадеш бакшиш. И въпреки това пак са супер любезни, супер приятни. Пък за сметка на това в хотела имаше хора и от България, и от Англия, и от Германия. Така по речта, която чувах, най-вероятно някъде от Азия е имало хора. Не мога да кажа точно откъде. В общи линии от цял свят. И такова невъзпитание, неизчакване, но бутат се, предреждат се. Не е до това дали си от Европа, не е това дали човек е богат или беден, нещо друго е. Призива бих, ако мога така да си го позволя, би било просто да бъдем малко по-добри, по-уважителни и по-толерантни към другите. Ами, това е чудесен преход, защото аз исках да те попитам. На нашия подкаст мотото е разговори за смисъла и за светлината в нас. Сякаш ти се докосваш до разбирането за смисъл. Това ли е вероятно, един от аспектите за смисъла, който съзираш сякаш в живота? Призив към повече добрина човешка. Абсолютно, да. Все пак ние сме предимно хора. Всички сме от един и същи биологичен вид. Всички преживяваме едни и същи емоции и имаме различни проблеми. Всеки с различни неща на главата си. Някои имат повече проблеми, други имат по-малки проблеми, други имат направо грандиозни проблеми, много свързани често и с фатални неща, които са им се случили. Но въпреки всичко, другия, който стои на среща срещу теб, не носи вина за нищо от това, което на теб ти се случва. И поради тази причина е хубаво да бъдем по-толерантни и вместо да сме груби или невъзпитани, всъщност по-скоро да е необходимо да изграждаме ценности на взаимопомощ, на подкрепа, на уважение. Това, разбира се, не означава на всеки втори, че можеш да помогнеш, но ако имаш възможност, примерно някой, ако си изонес дни, мисля, че гледах някакво видео, в което една жена споделя как си е изпуснала торбата с картофите в някакъв голям супермаркет и хората са я просто гледали как се събира картофите от пода. Единствено касиер е отишъл да й помогне. Всички останали се гледали. Никой, разбира се, не е длъжен да помогне и да й събере картофите, но не е ли пък по-хубаво, ако все пак някой се беше навел и да й съдейства да вдигне 5 картофа и да ги сложи в торбата, за да я улесни тази жена, която най-вероятно има и други чанти в себе си, пазарувала и така нататък. Или когато видиш възрастна жена, да й помогнеш с торбите. Или няма значение, дядо, който иска да пресече улицата. Веднъж ми се беше случило. Всъщност, живеехме все още в Редута. И трябваше да отида да пресека един булевард. И един дядо и той искаше да пресече. Обаче не смее, защото колите минават и никой не спира. То няма и пешеходна пътека, а той трябва да пресече. Пътя му оттам. И аз отидох и го хванах под ръка и казвам, опитвате се да пресечете или сега ще ви преведа, като по-нахална, те колите ще спрат все пак, нали? Аз като мина с него. Той в първия момент се стресна. И не очакваше изобщо. В последствие, благодаря. Няма защо. Това не е нищо. Но самия факт, че той го прие като нещо супер изключително и първоначално дори се стресира каква е тази жена, която идва при мен. Може да си помисли, че искам да го ограбя. Знам ли какво може да си помисли човек?
това, т.е. инстинктивно той се предпазва от мен. Това само по себе си говори колко хората сме свикнали на по-скоро лошо и грубо отношение. А не трябва да е така. Да, и всъщност това сякаш пък е свързано и с умението ни да възпитаме децата да не бъдат такива. Да. Жалко, че твоето дете не е било тогава, защото щеше да види мама как реагира в такава ситуация. Да. И това щеше да е много по-силно от това да му обясниш. Или през книжката, да. Със сигурност, да. Най-вероятно в други моменти е виждала нещо подобно от мен, от баща си. Няма как да си ги спомням всички, но се надявам да се е направили впечатление или да продължава да я правят впечатление в бъдеще. Защото да, действително личният пример е възможно най-важното нещо. Защото няма как, нали, има една приказка, с която едно време доста често я чувахме. Ти не ме гледай аз какво правя, чуй ме какво ти казвам. Не е така. Не е точно така. Точно всъщност обратното е. И да те слушам какво ми говориш, аз като те виждам какво правиш, нали, когато става въпрос за дете, те копират модела на поведение. Момчетата копират поведението на бащите си, момичетата на майките си. Това е съвсем естествено нещо, защото това са хората, на които подражават, като станат мънички човечета, какво да правят, как да станат по-големи човечета. Да. И така че личният пример е фундаментален. Смисъла го изяснихме. Светлината къде я виждаш в човека? Виждаш ли я? Иска би се да я виждам. Всъщност вярвам, че има много добри хора. Има всъщност и милосърдни такива, и като цяло лъчезарни, позитивни. Има ги. Просто сякаш масата е малко по-различна. Светлината е в това, може би в поколението, което идва в последствие. Силно се надявам да бъде по-добро, защото в крайна сметка целта на едно поколение е винаги да бъде по-добро от предходното. Иначе няма смисъл, няма прогрес. Така че това е нещото, на което се надявам. Но за съжаление виждам, че нещата не са много добре. И в училище, тормоз, побоища, често чуваме по новините за нападения, деца, които се бият и после се качват в социалните мрежи или пък ръгат се с ножове, причиняват си тежки наранявания, понякога и фатални. И агресията изобщо в училище, подигравките, те като че ли винаги са били част от съзряването на децата, но напоследък май са станали повече. Нямам статистика, такова ми е усещането. Прекрасно би било това, което казваш. Децата да стават все по-добри и по-добри. Мисля си как би могло да се получи, изхождайки от това, че имам двама сина, които виждам какви неща учат в училище и, например, както добре знаеш и ти, там няма предмет, който да ги учи на това, как да бъдат по-добри. Вероятно, всичко каквото може да се измисли в тези 12 години под формата на предмети и пътно движение, всичко е вкарано вътре, но там няма предмет, който да ги учи на що е добро, що е лошо. Да. Това, на което учат приказките. Да. И за това сякаш още повече нараства отговорността на родителите да ги учиме, защото действително това е има някакъв недостиг. Така е. На това нещо. Така е, абсолютно. Пък и в днешно време самите учители все повече не се ангажират с възпитанието на децата. Не, че е задължително, но едно време малко повече контрол е имало, малко по-голяма строгост. Учителя се е ползвал с авторитет. И тук няма предвид учителя да предаше с линията децата по пръстите. По-скоро това, като кажа авторитет, т.е. детето да има уважение и респект към човека, който стои срещу него, към институцията, която той представя, към това, че в крайна сметка е по-възрастен от него и е там с цел да му предаде някакви знания. Пък децата си позволяват да се държат безобразно
и в час с учителите, подкрепени от своите родители, които пък разчитат, че в училище някой ще възпита децата, а те самите вкъщи бездействат в по-голямата степен. Не всички, нали, не мога да слагам всички хора под общ знаменател, но така че много е сложна ситуацията. И да, има на къде да се подобряват. Мисля, че успяхме да изкараме важни и невидими неща за теб. Да ги направим видими. Да, мисля, че да. Благодаря ти още веднъж за това гостуване, за тези много хубави неща, които каза и надявам се полезни, особено и за родители, и за деца. Аз също много благодаря за поканата, за отделеното време, за прекрасните въпроси и така стойностния разговор. Благодаря ти и подкрепяме те духовно в твоя път и като родител, и като маркетолог. Благодаря много, благодаря. Ами, скъпи приятели, това беше нашия разговор с Деница. Ако по някакъв начин той ви е докоснал, ако съзирате в него нещо смислено или пък полезно, най-лесният начин да ни подкрепите, това е да се абонирате за нашия канал и да споделите канала или епизода с ваши приятели, които мислите, че това би им представлявало интерес. Тъй като така ще ни помогнете много да разпространиме епизодите и нашите герои и техните наистина истински истории. Позволете ми в самия финал само да споделя нещо важно, за което стана дума в разговора. И то е свързано с това, с родителството, с възпитанието и с това, че нашите деца не само и не толкова чуват умните приказки, които ние им казваме, а в много по-голяма степен те са повлияни и виждат начина, по който ние живеем. Ние родителите живеем. Начина, по който обичаме, начина, по който се отнасяме към тях, към другите хора, към себе си, ако щете и начина, по който приемаме незгодите в живота. Затова сякаш не би било излишно да се позамислим и може би да стигнем до извода, че е необходимо да променим подхода, да започнем да възпитаваме децата си, започвайки с това да възпитаме себе си. Защото, както казахме в поговорката, те така или иначе ще заприличат на нас. Нека поне да заприличат на една по-добра наша версия. Това беше днешния епизод. Очаквайте следващия ни епизод. Бъдете здрави!